ще ви покажа най-добрите домати, които са в момента в нашето село. Тук е много ветровито, но когато цветята от улицата са много, значи всичко в къщата е вред. Показал съм ви друг път с цветята. Няма да акцентирам на цветята сега. Отивам да гледам доматите. Доматите, защото са най-добри. Всички в нашето село се оплакват от доматите, а при него няма никакъв проблем. В момента полива. Остави мотиката, ела тук да покажем доматите. Остави бе, не бе, до мене бе. Ела сега тук. Важно това доматите, но какво видим отстрани, пак ще снимам. Той е гражданин, късно на есен си отива и рано пролета идва. Майстор-строител е по професия. Вижте, всичко на точни разстояния, може би с сантиметрия точно. Не е голем домата, но първите заврази са разкошни. Вижте как го огледал, обаче нагоре няма заврази, ето ги съхнат. Това некъде абсолютно същата болест, както в цялото село. Ето как ги е навързал тук. Мераклие. Всичко е изчислено по 3,5. Вижте сега. По тази страна са по-едрите домати. Долу-ниско. И те са на нужните разстояния. Но и тук нагоре завързи няма. Ето, догоре завързи. Съхна. Его е съхнало. Това е абсолютно навсекъде. Той няма вина. Не мога да си намери место. Но другото, което искам да ви покажа. Вижте сега. Така като погледна човек и пътеката му излята как трябва. Ела тук бе! Къде отиде бе? Абе ела тук, ела. Ела сега. Кажи сега. Кажи, всичко ти е в ред. Само аз не съм. Кажи, къде спиш? В къщата или в оранжерия? Абе ти кога спиш? Нощта кога да спиш. Кога нощта, ма като гледам колко работа си навързал тук. Не, аз си цял ден си ровим. Цял ден ровиш? Добре. А от цветята твоя работа ли са ли са на жената? Повече си нейна, аз. Повече нейна. Абе всичко има тук. Вижте. Вижте, хубава къща за показване. И това е с много труд. Много труд. Малини, значи толкова малини сме набрали. Да, така ли? Си да представя. Я да видим и малините, аз нямам малини. Гледай, добра ми ли? Обрахте ги. И наеди задам една кофа. Кофа? Чакай да си откъснем нещо. 40 буркана кофа. Останало ситнорак. Ама така ще си откъснат нещо. Те са пачеро да. Така ли? Че ме викнеш да ги снимам и за консумация евентуално. Виж. Всичко му е в ред. Така, виж тук, тия почва да цъфтат. Кои са тия? Други малини ли са? Тия софийски. Какви са? Те са софийски. Софийски. Абе софийски, не софийски, всичко ти е ред. И тиквички има тук. Съм насадял. Абе, бих тръгнал така и от основа да снимам. Това е един човек, който е максималист и си обича работата. Всичко се прави изчислено под конец, нали? Ама не мога иначе. Стъпих от свекито май. Не си го нагазал. Добре, това беше всичко. Това е винка. Беше всичко от дома на Веско.